Така дългоочакваната хранителна програма, която отсъстваше последните 2 години, може би, най-сетне стартира. Като в цялата страна, така и в Русе, започваме на 3 април. Съответно, Русе, визирам област Русе, като на 3 април ще отворят пунктовете в община Иваново и в община Две могили. На 4 април ще отворят в община Борово и община Ценово. В община Бяла ще отвори на 8 април, в Ветово на 9 април и в Сливополе на 10 април. Всички тези пунктове ще работят и ще раздават хранителните продукти до края на месец май, до 31 май. В Русе стартираме първо с малките населени места, като там раздаването ще започне от 16 април и ще продължи до 7 юни. А за град Русе пункта ще бъде отворен на 22 април и ще продължи раздаването до 7 юни. Предварително сме взели решение пункта да работи от 10 до 14 часа в град Русе. Дали ще бъде точно така, все пак продължи още малко на обсъждане и да проверим какво и как са нагласите на хората, колко хора ще идват, за да могат максимално бързо и лесно всички да бъдат обслужени. Общо за област Русе правоимащите лица са 12449, като 1145 от тях имат право на 2 пакета. Значи тази година едночленни и двучленни семейства получават 1 пакет, който представлява ето това нещо, от всички 15 продукта по един, а тричленни и по-големи семейства получават 2 пакета, един такъв и един с малко по-различно съдържание от същите видове продукти, но с други бройки. Освен това, не знам какво още да ви кажа. Да. Добре, продуктите са 15. Най-важното е, че има олио и захар. Има леща, ориз, брашно, грах, зрял фасул, зелен фасул, гювеч, конфитюр, спагети, пиле фрикасе, лютеница, риба, мисля, че ги изредих. И брашното, да. Изредих ги, да, всичките. Така, ще има и втори транш на хранителната програма. Това се налага от това, че обществената поръчка на АСП е обжалвана и 2 вида хранителни продукти, които са консерви местни, ще бъдат доставени по-късно в складовете на Червения кръст в цялата държава. Можеше, така, мислеше се по въпроса да се изчакат и тези 2 вида продукти и всичко да мине на един път. Но пък, съобразявайки се с срока на годност на всички останали получени до момента продукти, се взе решението да се раздадат тези хранителни продукти, а останалите 2 продукта, местните консерви и хигиенните материали, да бъдат раздадени на втори транш, който все още няма как да кажем кога ще стартира. Ще бъде след 10 юни. Така. Да, след като до 7 юни продължава първия, другия ще е след това. Успоредно с раздаването на продукти вървят и така наречените изпълнението от нас на така наречените меки мерки или съпътстващи мерки, в които хората ще получават консултации по различни теми. Като основната тема, първата тема е за това да запознаем хората чисто информативно за самата програма, получават листовка за това. Отделно ще насочим вниманието си и към обучението на хора по различни теми. От рода на това ще бъдат груповите консултации, от рода на как да реагираме правилно по време на бедствие, какъв трябва да бъде нашия семеен план, всеки един от нас трябва да има такъв семеен план. Особено така се оценяват този вид съпътстващи мерки и тези обучения,
ако мога така да го нарека, които организираме по малките населени места. Хората са доста впечатлени. Разбира се, ще раздаваме материали за насърчаване на здравословния начин на живот, за какви видове храни трябва да се избягват, съответно, в зависимост от заболяването на хората. И друга съпътстваща мярка, която ще бъде осъществяване от нас, когато така идентифицираме някакъв човек, който има някакви по-специфични нужди от допълнителна социална подкрепа или ползването, ако щете, на социална услуга, т.е. ние ще консултираме хората и по тези въпроси. Планираме това да се проведе изцяло на територията на цялата Русинска област. Съпътстващи мерки ще продължат и първи, и втори транш. Винаги казваме на хората, че могат да се допитват до нас и за различни други въпроси. Ако ние съответно нямаме отговор по някаква тема, която, нали, съответно търсим този отговор, за да може да бъдем полезни на хората. За мен хубавото за това, че ще бъде на два транша, е факта, че хората няма да има нужда да носят много тежко. Защото за една възрастна жена ще бъде много по-лесно да си вземе хранителния пакет и след това да дойде да си вземе хигиенния пакет с останалите продукти. Много по-лесно ще бъде. Хубаво е, че започваме в такова време, когато няма сняг, нали, няма ниски температури. Пункта за Русе ще бъде на Тулча 15. Пак повтарям, от 22 април ще започнем. И както каза Деси, че всъщност това време ние го отчетохме, защото на хората тогава им е най-удобно. От 10 до към 2. Могат да ползват, някои излизат в обедната почивка, съответно, нали, защото на нас ни трябва и време, технологично, за да може да приготвяме пакетите. Затова няма как да работи пункта 8 часа. Пробвали сме го във времето. В един момент се оказва, че просто хора не идват. Затова от 10 до 2, това е най-добрия. Този пакет обаче не е по-малко от 10 кг. 11. 10 и 800. Като той ще бъде приготвен на хората, ще им осигурим едни турби, нали, съответно на елонови турби, за тези, които нямат, защото не всички имат как да ги пренасят, а тези вече, които са с по-големите пакети, защото те стават 37 кг, 37 кг стават по-големия пакет, това е за многочленните семейства всъщност, да, те ще трябва да си имат или транспорт, или съответно малко повече, но те хората си знаят. В годините достатъчно така сме го минали това нещо, имат си практика, знаят за това нещо, така че винаги са подготвени по отношение на турбите и другите неща. Хубавото тази година е, че срока ни е достатъчно дълъг, т.е. няма да, как да кажа, да всеки може да дойде, когато има възможност, защото имаме обаждане, примерно хората казват, ама сега съм в болница, ама може ли? Да, имате достатъчно време до началото на месец юни да дойдат да си вземат продуктите. Хубаво е да кажем пред всички, че продукти има достатъчно за всички, защото обикновено хората се юрват от начало, защото си мислят, че няма, ще свършат. Това нещо няма как да стане. Изчислено е за Агенция социално подпомагане, са изчислили съответно количествата за всички правоимащи. Първият ми въпрос е, тези списъци актуализирани ли са? Добавени ли са нови хора и махани ли са други? И втория въпрос е, може ли някой да вземе от името на някой? Сега ще кажем, да. Много благодаря, това го пропуснахме. Първо, че списъците са актуализирани, т.е. не дойдоха рано, месеци по-рано, както знаете предварително, дойдоха преди буквално да стартираме, така че списъците са актуализирани, виждате и бройката, за Русинска област имаме доста повече хора от минали години, а по отношение на това дали някой може, да, има право, особено на трудно подвижните и лежащи хора, с едно обикновено пълномощно, което съдържа реквизитите съответно на правоимащото лице с личните данни и съответно всички лични данни на правоимащото лице с собственоръчен подпис на правоимащото лице. Няма нужда, отново повтарям, да бъдат нотариално заверени пълномощни. Има хора, които имат генерални пълномощни.
За тях винаги ги молим да ни правят копии, тъй като ние сме длъжни да съхраняваме всички пълномощни, които се отбелязват и в забележка за това кой е получил помощта и на коя дата, съответно и какво е, нали, с кое е пълномощно. Ако има насрещна проверка, ние трябва да покажем съответното пълномощно. Така че да, имат право, особено за трудно подвижните хора, няма как. Де сега ти ли ще седнеш да ги прочетеш? А, питайте, си да. Седнала, ето да. Така. Ние това нещо сме го купирали, но пак казвам. Най-голямата група, знаете, това са лицата, които са получили целева помощ за отопление за сезон 23-24. И всъщност за това казваме, че са най-актуални списъците, защото това са хората, които наистина сега този сезон са получили. Лица с ниски доходи на член от семейството, които получават месечни помощи за отглеждането на дете. По реда на член 8, алинея 1 и алинея 5. Лица с над 90%, над 90% за това натъртвам степен на увреждане, с определено право на чужда помощ, но тук е добавено и ниски доходи от лична пенсия, т.е. тези, които са с, в, нали, са с по-ниски доходи. Да, т.е. 100% и с чужда помощ, но ако е с висок доход, не попада. Не попада, т.е. това ще го обясняваме на всички хора. И тук правя една отметка, че знаете, нали, не ги определяме ние тези списъци. Лица и семейство, които получават месечни помощи за деца с трайно увреждане по реда на член 8D от Закона за семейните помощи за деца през месец януари 2024. И затова казваме, че са актуални. Лица и семейства, получили еднократни или получаващи месечни помощи, предназначени за превенция и реинтеграция. Това са за децата, които са настанени по някаква причина при близки и роднини. Отново през месец януари 2024. Лица и семейства, които са подпомогнати с еднократна помощ по член 16 за извънредно възникнали обстоятелства. През месец януари отново. Лица и семейства с ниски доходи, получили отказ за условията и реда за отпускане на целева помощ поради надвишен диференциран доход, отопление или поради неизпълнение на някои от другите комплексни условия за подпомагане, което не променя нивото им на материално лишение. Т.е. те са достатъчно бедни, но заради някакво малко обстоятелство или малко надвишение не са получили, но те също са включени в списъка. И това са всъщност правоимащите групи. Знаете правилата на програмата, нямаме право да добавиме, да махаме хора. Това са всички хора, които ще получат. Благодаря отново на вас, защото изключително много ни помагате в нашата информационна кампания. Допълнително ще бъдат разлепени съобщения и плакати по всички пощенски клонове в града, там където хората си получават пенсиите, и съответно по всички дирекции социално подпомагане, съответно, извинявам се, по районните поделения. И разбира се, ще върви и нон-стоп онлайн кампания за това, кога стартираме за град Руси. И още нещо, Червения кръст работи, за да направи възможно онлайн всеки да провери дали има право, дали е включен в списъците. Когато това бъде готово, ще ви изпратим адреса и на вас, къде може да се проверява. Всеки просто влиза с ЕГН-то си и вижда дали е правоимащо лице или не е правоимащо. Отделно ние отговаряме и на телефоните в Червения кръст, така че хората могат да дойдат и на място да се проверят в офиса на Плиска 2. Имаме вече такива запитвания и случаи, така че предстои ни така доста мащабна кампания. Но смятам, че благодарение на нашите доброволци ще се справим с така, това предизвикателство по раздавателния процес, защото, както и Деси каза, първи транш и след това втори транш, и разбира се, евентуално, ако има някакви остатъчни количества поради факта, че или имаме починали лица,
или някой просто се е отказал от помощта, защото знаете, казвали сме го, споделили сме го пред вас, че има и такива случаи, те после се разпределят от Агенция за социално подпомагане и се раздават на допълнителните списъци.